Добър ден, добре дошли. Благодаря ви, че се отзовахте. Парламентарната група на БСП за България днес внасяме необходимите подписи за свикване на извънредно заседание на Народното събрание в понеделник от 13 часа. Определяме следния дневен ред. Първо, решение на Народното събрание, с което се задължава правителството на Борисов в 7-дневен срок да внесе актуализация на бюджета в парламента във връзка с социално-икономическите мерки за преодоляване на последиците от кризата с COVID-19. Второ, изслушване на министър-председателя и председател на партия ГЕРБ Бойко Борисов и министъра на вътрешните работи за недопустимото насилие над журналисти и протестиращи граждани по време на националната конференция на партия ГЕРБ. Мотивите ни за искане на извънредно заседание са следните. Първо, по бюджета. Последиците от кризата COVID-19 са тежки за икономиката и за домакинствата. Последния месец премиера Борисов обеща и раздаде близо 2 милиарда лева без план, без стратегия, извън парламентарния ред в парламентарната република, само и само да потуши недоволството срещу себе си и правителството и за своето лично спасение. Това са парите на всички българи и искаме гаранции, че те ще стигнат до хората и до реалната икономика, а няма да потънат в нечие чекмедже и до приближените до властта фирми. Искаме ясен отчет какво е състоянието на бюджета и прогнози за есента и зимата. Искаме три неща. Прозрачност за харченето на всеки лев на българските граждани, предвидимост за икономиката и грижа за хората. В актуализацията на бюджета ще предложим и трябва да се предвидят и пари за машинното гласуване. Чуваме днес, че се плашат хората от зараза при машинно гласуване, че нямало време вече за него. 10 години не си мръднаха пръста да го реализират напълно, единствено с целта да манипулират изборите и да променят резултата. Така че ние няма да отстъпим от това и искаме в тази актуализация, която правителството ще внесе, да се гарантира и машинното гласуване. По втора точка. Мотивите. За последните 10 години при управлението на ГЕРБ много пъти сме били свидетели на посегателства срещу свободата на словото, цензура, натиск, сплашване и побой на журналисти включително. Но вчера се минаха всякакви граници. На официално мероприятие на управляващата партия, която държи всички лостове на властта, МВР и служби, се стигна до това да не може да се осигури сигурност на хората и върху тях да се нанасят груб побой. При това има очевидни данни от снимките и записите на журналистите, че биячите са свързани с или се познават с представители на партия ГЕРБ. И двата случая, харченето на парите извън парламента и насилието над журналисти и протестиращи, са емблема на управлението на ГЕРБ и на Борисов за последните години. Многократно е погазван парламентаризма и премиера еднолично е разпределял средствата на всички български граждани или за оцеляване, или за партийни нужди. И второ, цензурата и бухалката за всеки инакомислещ и свободен човек, който изразява своето мнение, не за пръв път се пускат в действие, пак с тази цел. Охрана на едноличната власт. Това са две характеристики на управлението в последните години, на което е време да се сложи край и да се започне с промяната в България. Благодаря ви, давам думата на колегата Румен Гечев и след това ви моля за въпроси. Заповядайте. Здравейте! Да започнем от последната странна инициатива на правителството за увеличение на работните заплати в администрацията до 30%. Става дума за държавната администрация, тези 28 институции и агенции, които са посочени в списъка от решението на Министерски съвет. Първо, нека да кажем, че нашата политика е била последователна и ние многократно сме предлагали, обсъждали с конкретни числа предложения при обсъжданията на бюджетите през последните години
обръщайки внимание на това, че за значителна част от администрацията в България, държавната администрация, доходите са ниски, че много от добрите експерти от държавната администрация отиват в частния сектор и така нататък. В случая става обаче дума за паническа мярка, която очевидно е предизборна, тъй като правителството предлага до 30% увеличение на заплатите при няколко неизвестни. Първо, погледнете информацията в изказванията на представители на ГЕРБ в бюджетната и икономическата комисия и отделните министри. Колко хиляди души ще бъдат засегнати от тази мярка? Числата са от 37-8 хиляди до 87-8 хиляди. Първо, не е ясна точната бройка. Второ, не е ясно какво значи до 30%, уважаеми колеги. До 30% може да бъде 0,01, може да бъде 2-3-5%. На какъв принцип ще бъде определено кои звена в държавната администрация ще получат 15, 20 или 30%, за да знаем ние за какви суми става дума. Тоест, обърнете внимание, нито знаеме точния брой към момента на хората, нито знаеме критерия, по който ще бъдат разпределени средствата. И, разбира се, ние не знаем и каква е общата сума, в крайна сметка, която ще бъде разпределена. Тук също има различни източници през последните дни. Трябва да ви кажа, че с колегите попаднахме в небрано лозе. Летат милиарди, летат милиони от единия министър на другия. Преповтарят се програми. Едни и същи пари са под различни имена. И най-вероятно това не само е продукт на хаоса и паниката у управляващите, а това е продукт на това, че те нямат ясна представа какво искат да правят. Тоест към момента никой не може да каже колко пари ще струва на бюджета до края на годината. Сумите са от 65-6 милиона за периода от септември до декември за 4 месеца. Тоест тук съвсем експертно погледнато става дума за минимум около 200 милиона до 300 милиона лева, но ние наистина не знаем за каква сума става дума. И затова искаме парламента да се събере, тъй като тези юнаци в кавички си позволяват да разместват десетки, стотици милиони, сега ще стане дума, и милиарди, без да е ясно какви са източниците, как ще бъдат покривани и какво ще стане по-нататък. Освен това, тук не е ясно какво ще стане с равнищата на заплати в други много важни сфери. Ние многократно сме предлагали, ако си спомняте, че трябва да се увеличат началните заплати на младите научни работници в България. Ето, например, не само защото съм представител на академичната общност, но нямаме нищо против да се увеличат заплатите, но ще се получи така, че примерно един млад научен работник, асистент или научен сътрудник с докторат по нанотехнологии или софтуер, или хардвер, или биомеханика, няма значение, той ще започне с работна заплата по-ниска от начинаещ служител в някои от тия министерства, които става дума. Защо не са взели предвид нашите предложения от години, че в крайна сметка ние трябва да стимулираме не само въобще администрацията, но трябва да стимулираме и тези, които са заети в държавната сфера и могат да създават добавена стойност. Освен това, тук има странни числа се въртат от Министерство на икономиката и Министерство на и Министерски съвет от господин Борисов. Ето, например, сега имаме нов министър, който веднага предлага нов пакет. Много странно. През нощта преспали се и на сутринта се появява пакет от 1 милиард 162 милиона, от които, цитирам, 735 милиона под формата на грантове, за икономиката казвате, 431 милиона подаръци, така да се каже, за, извинявайте, 735 милиона за икономиката, 431 милиона и 4 десети за така наречените икономически мерки. Тук не е ясно какви са тези икономически мерки. Кои сектори на икономиката? Малки, средни и големи фирми, 100 пъти ги питаме нашите колеги, вие на капак ли ще раздавате тези пари? Държавата има ли някаква система от приоритети? Българската държава, управлението, знае ли кои сектори на икономиката, кои отрасли, кои подотрасли, кои фирми, кои експортни фирми, дали експортиращи, дали импортиращи? Няма такова нещо. Такава информация няма. Те работят на парче и предлагат бюджетен пакет от 1 млрд 162 милиона. И откъде са тези пари? Първо в Министерското постановление ще видите от вчера, че предлагат, първо едва ли не става дума за преструктуриране на бюджета, който вече е утвърден на министерствата. Ама, уважаеми колеги, в тия министерства има отделни статии на бюджета, има закон за бюджета,
никой няма право да взима пари, примерно от инвестиции на Министерството и да ги мести в фонд работна заплата. Това става с решение на Народното събрание. Откъде са мобилизирали тези пари? Второ, те тук говорят за 1 162 000 000. Вижте, в Министерско постановление става дума за разпределение по на 2, 5, 10, 20 милиона. И като съберете числата, те въобще не излизат на тази сума. Тоест, тук става дума за неясни други източници. Ние питаме също. Правителството прокара един странен заем за тази година, спомняте си, до 10 милиарда лева. Нали така беше? От които 2 милиарда бяха заложени в първоначалния бюджет за 2020 година, с корекцията до 10 милиарда, значи правителството можеше да тегли до 8 милиарда тази година. У нас възникват много сериозни въпроси. Тия допълнителни суми нов заем ли ще са тегли в рамките на тези 8 милиарда? Ако да, трябва да мине през парламента. Или второ, ще бъдат ползвани от фискалния резерв на България. Ние не знаем. И аз като зам-председател на бюджетната комисия няма информация и не мога да ви кажа в момента фискалния резерв на България на колко възлиза. Ние не знаеме. Те не казват за сметка на фискалния резерв ли ще бъде или на нов дълг, тъй като макроекономическите последици са коренно различни. Можем само да гадаем, че в момента става дума евентуално за ползване на фискален резерв, за да не теглат заеми преди предсрочните избори. Тоест, в случая те искат да постигат политически цели, без да има макроекономически анализи и конкретните влияния върху икономиката. Второ, какво направиха с първия етап от 4 милиарда лева, които бяха мобилизирали след избухването на епидемията? Къде са тия 4 милиарда лева? Колко са реализирани от тях? Не според нас. Те сами признаха, че знаете ли колко са реализирали до момента от 4 милиарда? Под 10% са реализирали от тези суми. И тогава защо са тези нови 1 милиард и 800 милиона, след като не е реализирана първата програма? И да бъдем точни, те казват, че от средствата 60 по 40, които ние им казахме, че няма да се работи, те са реализирали под 20%. Те казват, че това е достигнало до 5,6% от заетите в България. Само. Те казват. Те казват, че за малките и средните фирми са достигнали под 2% от парите, които бяха предвидени. И тогава какво излиза? Къде са резултатите от първите 4 милиарда? Няма ги. Тоест, това, което ние предупреждавахме, че няма да ги има и няма как да се реализират по този механизъм, те не се вслушаха. Сега ни предлагат втори вариант, същите средства са пренесени. Ще ви дам един аргумент. Сега пишат те в постановлението и министър на икономиката го заявява, че 200 милиона лева от Банката за развитие сега ще ги прегрупират в новия пакет. Кои 200 милиона? Които трябваше да стигнат до малките и средните фирми, но не са стигнали. Едно и също число го броят по 5 пъти. Тоест, управляващите действат панически, те действат предизборно, тъй като те знаят, че всъщност администрацията е един от основните им източници на гласове за изборите. Те предлагат по принцип правилно повишение на доходите, но по незаконен начин, по небалсиран начин, без отчитане на баланса на интересите, в това число и на частния сектор. Тъй като те не могат да не знаят, че промяната в заплащането в държавния сектор, така наречен, е свързан навсякъде по света с промени в частния сектор и обратното. И накрая, преди да зададете вашите въпроси, само до преди 10-15 дни премиера и правителството твърдяха, че приемането ни в чаканята ще веде до, както се изрази Борисов, да се закачим за водопроводната тръба на Европейската централна банка. Така ли беше? Е, къде е водата по водопроводната тръба? Защо в тези уж антикризисни програми на правителството, а те не са никакви антикризисни програми, няма нито една стотинка от Европейската централна банка? Всичко е в резултат на нови заеми или ползване на фискалния резерв. Така че лъжат от сутрин до вечер, не им е ясно какво искат да направят, няма цели, няма източници на ресурсите, няма срокови и очаквани резултати, паника в паническа подготовка на предизборната така борба, която се очертава във всеки възможен час и ден. Благодаря. Заповядайте.
Здравейте, Деница Гацинска, телевизия Европа. Госпожо Нинова, защо БСП толкова бърза и настоява за актуализация на бюджета? И това означава ли, че вие ще подкрепите актуализация на бюджета, внесена от Министерски съвет? И втори въпрос, вие лично подкрепяте ли и одобрявате ли блокадите на кръстовища, проявите на гражданско неподчинение и нарушаване на обществения ред? Благодаря. Още от самото начало заявихме позиция, че подкрепяме протестите и призовахме и нашите членове и симпатизанти да участват. Но така, както ми задавате въпроса, не подкрепям нарушаването на обществения ред. Подкрепяме протестите, те са справедливи, исканията са справедливи, радваме се, че хората се освободиха от страховете си и от апатията и излязоха свободно да протестират за промяна в държавата. Но нарушение на обществения ред, разбира се, не подкрепям. Що се отнася до актуализацията на бюджета? Много зависи какво ще внесат управляващите като актуализация, за да ви кажем каква е нашата позиция. Но защо я искаме? По няколко причини. Първата е принципната, че в парламентарна република въпроса за харченето на парите се решава в парламента чрез промяна на бюджета. Това е държавническо, институционално и юридическо основание. Политическото основание, че един човек години наред, включително и сега, когато е много тежко състоянието заради кризата и се задават сериозни проблеми в икономиката и в социалната сфера, решава еднолично, самостоятелно как да се харчат парите, обикновено за партийни цели, за лични цели, за предизборни цели. Затова настояваме да се направи по законовия ред в парламента и да има право и опозицията да внесе своите предложения. Така както те го правят, освен с еднолично решение, не дават никаква възможност на другите парламентарно представени партии да поставят своя план, икономически и социален, за излизане от кризата и да го направят законодателно чрез законодателна инициатива. Така че имаме и конституционни, и правови, и политически аргументи да искаме актуализация на бюджета. Добър ден, госпожо Нинова, Десислава Ризова, BTV. Няколко теми. Първо да кажете, консултирали ли сте се примерно с ДПС или с други партии, Воля или други извън управляващата коалиция, дали ще ви подкрепят за свикването на извънредно заседание и не може ли актуализацията на бюджета да изчака до началото на септември, например, когато има редовно заседание на парламента? Втора тема, в последните дни в ефира на BTV имаше размяна на реплики между ваши съпартийци, Румен Овчаров, Кирил Добрев. Румен Овчаров атакува Добрев, а Добрев от своя страна пък навърза вашето име с това на господин Пеевски и господин Овчаров по времето на мандата на Сергей Станишев. Свързана ли сте с господин Пеевски, с господин Гешев, с господин Гергов, както твърди господин Добрев? Благодаря. Не сме правили консултации с другите парламентарно представени партии за свикване на заседанието извънредното. Бих искал да ви обърна внимание на правилника за работа на Народното събрание. При внасене на необходимите подписи, от която и да е парламентарна група, председателя на парламента е длъжен да го свика в 7-дневен срок. Ние сме облекчили госпожа Караянчева, като сме посочили и деня и часа. Така че тук не става въпрос, примерно, както при вот на недоверие сте ни питали, търсили ли сте подкрепа за гласове. Ние имаме необходимите подписи по правилник, внасяме ги, длъжни са да свикат Народното събрание. Дали то ще гласува това, което предлагаме, вече е въпрос на решение на всяка парламентарна група. Дали бюджета може да, актуализация на бюджета може да изчака до септември? Мога да отговоря също с въпрос. Дали фалиращите фирми могат да чакат до септември? Да се задълбочават още проблемите в икономиката. Дали стотиците хиляди безработни, които останаха на улицата или в бюрата по труда в резултат на кризата, могат да чакат до септември. Напротив, тези мерки, дори и сега да има извънредно заседание и актуализация на бюджета, закъсняха. Тези мерки трябваше да се приложат в началото на кризата, още през май, както направиха редица европейски държави. Всеки загубен ден за тези мерки означава влошаване на процесите и в икономиката, и в домакинствата, и в жизнения стандарт на хората. Така че нито кризата ще чака до септември, още повече, че виждате, че чакайки до септември, министър-председателя еднолично ги раздава,
както вече стана нарицателно, от прозореца на джип. Уместно е свикването на парламента и решаването на тези въпроси, за да придобият законодателна форма и колкото се може по-бързо да помогнат на икономиката и на хората. Що се отнася до въпросите ви за интервютата в BTV? Дадено ми е право на отговор, изпратила съм такъв и доколкото имам уверение на вашата телевизия, утре ще бъде прочетен в ефир. Така че изчакайте и го чуйте утре. Благодаря ви. Други въпроси? Заповядайте. Има още 2 часа и 40 минути до крайния срок. Може би трябва да ги изчакаме да минат, за да видим. Но до този момент, от това, което ви съобщих на предишната пресконференция, единственият нов колега подал документи за кандидатстване е Кирил Добре. Да. То не влиза в дневния ред на заседанието, което искате. Изслушването на Иван Гешев имах предвид. И второ, ако може, коментирате, разбира се, днес излезе проучване на Market Links, което ви поставя на трето място с партията на Слави Трифонов, не се лъжи. На второ място, самия Слави Трифонов преди 2 дена коментира, че не би се коалирал с ГЕРБ и ДПС, цитирам, и остави отворена вратата за коалиция с вас. Какво мислите евентуално за такава конфигурация на парламента? Благодаря. По отношение изслушването на главния прокурор Гешев. Ние внесохме искане той да представи доклад. Не просто да дойде да докладва, да се изкаже устно в парламента и да тръгне, а да предостави доклад за дейността на прокуратурата. Това решение беше прието и беше даден срок за изготвяне на доклада и заседанието, което свикаме в понеделник, е преди този срок. Т.е. вече има решение на парламента, кога този доклад трябва да бъде предоставен, той е на есен, и господин Гешев да се яви да го представи. Така че не може да влезе в заседанието в понеделник. Но разбира се, стои. Решението го има и такъв доклад ще има и такова изслушване ще има по инициатива на нашата парламентарна група. Що се отнася до проучванията в последните 2 седмици, те са няколко. Ми прави впечатление, че са доста противоречиви едно на друго. И затова избягваме и да ги коментираме, защото и средата, в която се правят в момента на протести, така твърдят професионалистите, и летния период, не дава много висока достоверност на тези проучвания. Както виждате, едно на друго те си противоречат. Що се отнася до изказването на господин Слави Трифонов за намерението му за бъдещи коалиции, нека да изчакаме. Нека да изчакаме да дойде парламентарна кампания, да си представим програмите, визията за България, всяка партия как я вижда и тогава ще коментираме възможни коалиции и с Слави Трифонов и с други. Да изчакаме. Не е момент още. Заповядайте други въпроси. Благодаря ви. Приятен ден.